65-та годишна от българо-виетнамските дипломатически отношения отбелязваме тази година. В момента се търси нов модел на икономическо сътрудничество, обясни секретарят на посолството в България. Отношението между Виетнам и България като от политическа гледна точка е много перфектно. И сега двете правителства даваме приоритет да развиваме повече икономически отношения. Във Виетнам са реализирани над 10 икономически български проекта на обща стойност $60, като се работи в посока на увеличаване на инвестициите. В Виетнам ние се интересуваме много България. Искаме да ползваме България като мост да имаме достъп до европейски пазари. Ман Чонг разказа, че страната му може да покаже много на посетителите, като се започне от културно-историческото наследство и се стигне до виетнамската кухня. Интересът на посетителите на изложението грабнаха автентични виетнамски шапки, изработени от бамбук. Тази е женска шапка и на нея може да видите изобразена жена с типична виетнамска носия и написано на виетнамски Ханой. Това е столицата на Виетнам. На щанда бяха представени още автентични виетнамски изделия, ароматни масла, чайове и храна.